Аллилуйя! Иване, ове будно, та вас будно. Моля за тишина! Пастори, ляпе да десни глас. Аз съм възкресението и живота, и този, който вярва в мен, никога няма да умре и ще има вече живот. Исус възкресен. Търся Твоето лице, о Боже, и гледа те забрави в моето сърце, но мой Спасител Христе и Христос възкресен. Той победи, жив е, жив е със слово, кръжен ще води нас в живот Божен. Браво! Днес възкръщено на Христос, пей се днес с весел глас, пей възторжно и разкази си. Слава мед по всичките земи, Христос възкръсне. Възкръсна! Възкръсна силния Спасител, който умря за нас. Пленникът се освободи, смъртта той славно победи. Амин. Благословен те, Сине на Бога, понесъл на плещите си смъртта, живота си е дал за теб и мен, за всички хора по света. Христос възкресе! Твоята свята кръв ме приближи по-близо до теб, Христе. Хваля името ти аз сега, че даде себе си за света. Христос възкресе! Достоен си ти, Господи, ние ти благодарим за твоята свята жертва за спасението на света. Христос възкресе! Само забрави го! Защото Бог толкова разлюби света, че даде своят единороден син, Бог е тъй чудесен, пълен с благодат и мир. Живота си е дал той щедро за своите синове и дъщери. Христос възкресе! Айде, Айде, протестуй. Айде, Марок, не да. Айде, чичо, айде. Айде, как беше? Да ти пуска железки. Мело, мело. Дайте на Господ нова песен. Пейте по цялата земя. Пейте по цялата земя. Айде, не се срамувай много. Айде, де, как проповядваш така? Все едно няма никой. Само лъка. Айде, начало. Ти чуда бе покак. Пейте на Господ нова песен, пейте по цялата земя, благославяйте името му, разкажете на всеки за възкресението му. Браво! Айде, Мара. Обичам те, ще казвам аз, със силен глас ще кажа Алелуя на възкръснали Христа, Исус възкресе. Айде кажи така. Ики Алладжа. Айде злата. Ела пита. Вечната надежда на света, възкръсна лето.
Христа. Не трябва да Ще се работиш, айде, давай, да се срамо. Шматаро?